We are the love, we are the love we give. Поредният път, в който трябва да отивам на зъболекар. Преди това ще ви покажа малка част от Димитър Петков. Реално не е нещо особено, затова до тук съм и отиваме към зъболекарският кабинет. Та и дойде и времето да ви кажа защо отивам една година на зъболекар. Значи аз преди една година може би в зъбите ми имаше кариеси и бяха на път за изкарване. Но аз лично реших да си спестя тези проблеми, защото не желая. То принцип кой желая такова нещо? Абсолютно никой. Има хора, които ги е страх да отиват на зъболекари, както и мен преди, но реших просто да се преборя с това нещо, защото това си е най-важно. В коментарите дали сте ходили на зъболекар някога. То принцип няма как човек да не отива на зъболекар поне веднъж, но все пак напишете в коментарите. I'm starting to see it clearer. We belong to those who live. We are the love, we are the love. Сложиха ми опойка и ми извадиха корен, но пределях всичко това и още трябва да отивам, но няма да се отказвам. Така че не се отказвайте и вие, приятели, защото това наистина не е приятно. Абонирайте се за канала, защото стигаме 100 абоната. Харесайте това видео и напишете в коментар дали сте отивали на зъболекар. Чао!